Привет и от мен. Само да ни даде обратна връзка, дали ни чува. Нека да изчакаме още 1-2 минутки. Дети, има ли запис, виждаш ли? Той сега ще погледна. Само Мария е. Има ли запис? Да. Добре, започвам. Точно Танче. Привет от мен, казвам се Таня Банинска. Измина една превратна, бих казала, година, 2020, година, в която може би не успяхме да получим това, което искаме, но пък всъщност, определено, това беше годината, която ни научи да ценим това, което имаме. И за това аз съм благодарна за тази изтекла година и за всичките уроци, които получих в нея. И съм готова да посрещна новата 2020 година. Това е нашата първа презентация с Дети. Дети, представи се. Здравейте и от мен. Казвам се Детелина Дилкова. Аз пък искам да ви кажа, че дори да е била лоша 2020 година, все нещо хубаво сме получили, като, както каза Танчето, като урок, или пък нещо сме имали, все нещо хубаво ни се е случило. Така че не може да кажем, че годината е била лоша. Даже лично за мен мога да кажа, че до онзи ден не си бях направила равносметка, но излезе, че годината за мен не е чак толкова лоша. Случиха ми се и много хубави неща, така че ако не сме успяли да осъществим някоя мечта през 2020, то може да я осъществим през 2021, така че само да сме живи и здрави. Танче? Осмели се да мечтаеш. Ние хората по принцип мечтаеме. Мечтаеме докато сме деца, мечтаеме като сме щастливи студенти. Когато влезем в руслото обаче на живота, такъв какъвто е в България, позабравяме мечтите си. Защо е така? За мен отговор е, защото ние мечтаеме да имаме приятна работа, да имаме мил шеф, справедлив, но мил, да имаме приятни и мили колеги, да имаме отлично възнаграждение, да бъдем ценени и уважавани. А дали е така в действителност? Не винаги е така, разбира се. Някои са щастливци да имат такава работа. Мечтаем да имаме повече свободно време за себе си, свободно време за децата си, за семейството си. Да имаме достатъчно пари, за да можем да си позволим всичко това, което искаме и да сбъднем мечтите си. Каква е обаче действителността в България? България, хем сме в Европейския съюз, цените са ни европейски, но възнагражденията не е съвсем до там. Много често ние не успяваме да работим това, което сме учили, защото трябва да оцеляваме и започваме работа, която имаме. И така годините се трупат, без да променяме нищо от нашия живот, ние автоматично отиваме в бъдеще едно, превръщаме се в пенсионери. Всички знаем, че пенсионерите в България са с незавидно финансово положение. Достойни хора, които са си дали живота, работейки една работа и в крайна сметка като пенсионери получават възнаграждения, при които са длъжни, за да оцелеят, да се лишават от много неща. Но добрата новина тук е, че ние можем да променим всичко това. Ако мръднем от този път
малко и отидем към, направим едно завойче и отидем към бъдеще 2. Тогава трябва да излезем, разбира се, от зоната си на комфорт, да правим малко по-различни неща, обаче неща, които ни движат. Така, завивайки към бъдеще 2, ние можем да попаднем в една среда, която е много позитивна, помагаща, в среда, в която ние можем всеки един момент, в който достигнем нещо голямо, да получиме благодарност за това нещо. Как пазаруваме всъщност? Дети? Аз само ще допълня Танчето, че когато направим малко по-различна крачка, крачката е това да променим мисленето ни за живота, да бъдем по-позитивни, да мислим по-реално на живота. Като първата крачка, която може да променим е така и така си пазаруваме продукти, но важното е откъде ги пазаруваме тези продукти. Сега ще ви споделя каква е разликата между това да си пазаруваме от един обикновен магазин и от Oriflame. Разликата е такава, че когато в търговската мрежа отидем да си купим един продукт, например шампуан за коса, цената е 10 лева. Но какво е включено в самия продукт, като си представите, че този продукт е създаден от един производител? Минава през търговец на едро, като имайте на предвид, че във всеки един от етапите на преминаване на продукта, всеки един слага своята надценка, за да има печалба. Така че производителя слага своята надценка, минава през търговец на едро, през търговец на дребно. Тук се оскъпява и самия продукт с рекламата, която пускат, за да може да се промотира самия продукт. Когато стигне до търговеца на дребно, той все пак, за да продава продукти, той трябва да има някъде магазин, плаща наем, плаща на своите работници заплати, осигуровки, докато продукта се е оскъпил 5 пъти от цената, която е от производителя тръгнал. Докато разликата при нас в Oriflame е това, че Oriflame има 8 завода, в които произвежда своите продукти, има своите патенти, така че не е необходимо да минава през цялата верига, която е в магазините. Директно минава само през нас консултантите, които ние предлагаме продуктите. Ние сме едва ли не рекламата на Oriflame. За това, което ние получаваме своята отстъпка и печалба, за това продукта при нас е на много по-качествено цената, в зависимост от качеството. При нас цената може да е отново 10 лева, но когато пише, че в самия продукт има, например, екстракт от алое, то наистина съдържа екстракт от алое и отговаря на цената според качеството. За разлика, когато продукт е от магазина, първо нямаме доказателство, че продукта съдържа такива съставки, които са написани на етикета, и това, че примерно имаме гаранция за него като продукт. Така че вие сами може да решите откъде да пазарувате. А сега Танчето ще ви сподели какво представлява компанията Oriflame. Какво е Oriflame? Oriflame е член на Българската и Световната асоциация за директни продажби. Тя има 53 годишен опит в тези директни продажби, като 26 години от тях са в България. Oriflame присъства на нашия пазар от 26 години. Това са цифри, които говорят за голяма стабилност преди всичко. Има 2 собствени изследователски центъра, в които се правят различни иновации, разработват се нови неща постоянно, ежегодишно. Има собствени заводи, както каза Дети. Има над 3,5 партньора в целия свят, присъства в над 60 държави по света и има 100% гаранция за продуктите си. Всеки ден фирма Oriflame продава над 1,2 милиона. 1 милион и 200 хиляди продукта.
хубавото, което много ме привлича, мен и ми харесва във фирмата, това е, че тя дава много средства за благотворителност и събрани за благотворителност от 2009 година насам са над 11 милиона евро. Така, защо избирам Oriflame и какви стандарти притежава? Ами, избирам Oriflame, защото, както казах, първо има 100% гаранция за качество на продуктите си. Продуктите съдържат естествени съставки, те не са тествани върху животни, с уважение към природата, дори каталозите се правят от рециклирана хартия и социалната ангажираност, за която казах. Така, член на Асоциацията за директните продажби. Една от категориите от продуктовата гама на Oriflame, това е категорията Wellness. Това е и категорията, която мен ме привлече в фирмата и заради която станах неин партньор. От 3 години, а сега вече и за тази година договор, рекламно лице на тази категория да бъде Ивет Лалова, отново, 3 години тя беше и сега подписа договор отново да бъде рекламно лице. Какво се съдържа в тази категория продукти? Ами, първо трябва да кажем, че тези хранителни добавки притежават всички стандарти за добра производствена практика. Това са сертификати за производство на лекарства, одобрени от НАСА. Те са без ГМО, без отцветители, без консерванти. Произвеждат се на 2 места. Шейковете на прах продуктите и супите се произвеждат в Германия, а пък таблетките се произвеждат в шведски заводи. Подробно мога да говоря по тая категория, не знам колко ви е интересно, но всъщност аз и моето семейство ползваме шейковете на Oriflame, ползваме астаксантина, омегата. Омегата е в 2 варианта, трябва да знаете, за деца и за възрастни. Ползваме мултивитамините и минералите, те също са в 2 варианта разработени според нуждите на женското и на мъжкото тяло, за мъже и жени. Ползвам, даже в това време на пандемия, разбира се, много важно е калция с витамин D. Витамините за коса, супите, които много често са моя обяд, когато съм на работа. За другите продукти от портфолиото на Oriflame давам думата на Дети. Танче, съкни още веднъж само. Така. Значи, както каза Танчето, освен нашите wellness продукти, Oriflame предлага и още много други различни серии, като започнем от бялата козметика, в зависимост от нашия тип кожа и възраст. Oriflame предлага сериите от Nov Age, която стават както за мъже имаме специална серия, така и за жени, в зависимост, както казах, от типа кожа и възрастта. Имаме продукти за тялото, за грижа за тялото, за косата, за наши любими аромати, които Oriflame предлага. Имаме и аксесуари, така че всеки може да открие своя любим продукт и да намери всичко, което му е необходимо от дневната грижа, както казват, от бебе до баба. Така че за всяка една възраст имаме продукти, както и като цени. Всеки може да, според своите финанси, може да се възползва. Ето и 3 възможности, които Oriflame предлага. 2 по-малки и 1 по-голяма. Аз ще се спра на всяка една за малко, накратко. Най-много ще се спра на 3-та. Първата възможност е това да бъдем VIP потребител, да имаме свой номер в системата на Oriflame, да си потребяваме с отстъпка. Втората възможност, това е когато сме се включили и освен че си потребяваме за нас самите, показваме каталога на наши близки приятели и познати. Когато те си пазаруват от нас, ние изкарваме директната печалба за нас, която е в зависимост от продажбите. И 3-та възможност, това е когато решим да правим свой собствен бизнес с партньорството на Oriflame. Тук може да видите на следващия слайд нашия план на успеха.
това е една от най-успешните планове на успех, които много други компании се стремят и гледат като пример от нашата да направят. Тук в зависимост от продажбите и потреблението на Oriflame и това какви партньори имаме и включваме в нашите екипи, може да израстваме и според това може да печелим различни доходи според нашия оборот. В зависимост на различните нива получаваме различен доход, различни бонуси, така че може да видите в зависимост от това какви пари изкарваме, какво може да си купиме. Например, ето на един човек, който е на 16%, може да получава доход от 300 до 500 лева, чиста печалба, която може да използва, дали ще бъде за по-качествена козметика да си пазарува, дали да си купи някакъв аксесуар, дали да си купи нещо, от което има нужда. Примерно почивка някъде с някой уикенд с семейството или с близки приятели. Затова пък, когато сме на 20% менеджер, доходите са ни вече малко по-високи, от 600 до 900 лева. Тук вече може да си решим да си обновим дали гардероба или пък да си обновим технологията, нов лаптоп или нов телефон, да си направим вече почивка, която може да бъде за повече време Танче, за повече време с нашето семейство извън България или пък да си направим някаква спа процедура уикенд. За това пък ще се спреме на следващата по-висока титла директор. Титлата директор получава среден годишен доход от 17 200 лева. Това има реални хора, които получават. Малко по-нататък в презентацията ще видите такива хора, които получават. Средният месечен доход е около 1400 лева. Това получавате еднократен чек за $1000, когато стигнеш титлата директор. И покана за директорски семинар. Тогава може да поканим и своя партньор, който да присъства на тази гала вечеря. На следващия слайд може да видите различните титли, които могат да се стигнат. Нямаме ограничение само до директор. Така че според нивото, на което сме и хората, които имаме в екипа, може да получаваме различни доходи и еднократни бонуси, като най-високата това е $1 милион чек, който може да получиме. Така че наистина има даже човек, който е получавал такъв чек, има реални личности. Така че наистина не е само до директор, може всеки в зависимост от своите желания и интереси, може да прояви интерес повече, да получи повече информация как може да изкарва тези доходи. Според нивото, на което сме стигнали и доходите, които получаваме, може да задоволим своите нужди, капризи, желания и мечти. Примерно да пътуваме на круизен кораб с нашите близки приятели, роднини, може да осъществим това да изучим или ние самите да се изучим в различни университети в чужбина, да отидем в различни дестинации. Аз лично искам да отида в Дубай, в Египет, сега в Тунис и искам да получа такъв готин червен джип, така че Range Rover, така че всеки може да получи това, което желае според своите мечти. Ето това са хора, които са наистина топ 15 лидери в България. Танчето може да сподели повече за тях. От нашия екип тук мога да кажа повече за нашия диамант Мариана Тошева, за нашата прекрасно усмихната главна златна директорка Цвети Георгиева. Ще споделя малко по-натам подробно 3 истории на нашите 3 лидера. Пътешествията са част от това, което ни предлага Oriflame, която привлича много хора. Пътешествията не са просто пътешествия, те са награда за нивото, което сме постигнали, за усилията, които сме положили. Наградата става в такива международни конференции. България се намира в групата на Централна Европа. Там са
от 12 до 16 страни, които имат представители на тези конференции. Аз лично мога да споделя със себе си, че бях на такава конференция в Испания и там просто беше фантастично. Oriflame се е погрижил абсолютно за всичко. Погрижил се за да получиш признание на международната сцена, погрижил се за хотела, за храната, за транспорта, за забавленията си. Бяха организирани 3 дни, които бяхме там, бяха организирани 3 вечери. Забавленията са толкова интересни, че просто ти не усещаш как минава времето. И разбира се, върха на всичко е признателността на сцената, когато поименно те викат, награждават те и лично се снимаш и те поздравява шефа на Oriflame, изпълнителният директор, за тази част на света. Има и, разбира се, и златни такива конференции. Всяко едно стъпало, което минеш по плана на успеха, има директорски конференции златни. Така че хората са обиколили над 30 държави в света и над 1300 човека са на тези конференции. Ето тук сцената, на която излизаме да ни награждават. Така, сега ви обещах да ви спомена 3 истории. Първата история е на нашия директор Петя Младенова, очарвателната Петя Младенова. Това е едно момиче от Хасково, което завършва икономика, омъжва се в София с 3 деца. Завършва образованието си, работи на много места като икономист, стандартната работа, и когато е по майчинство с 3-то дете, с малкия си син Сашко, тя се сблъсква с възможността Oriflame. Много бързо започва да се движи по стълбичката на успеха, става директор 2017 година, създава много стабилен, устойчив екип, който беше награден декември за 2 постигнати нови нива 20%, за постигнати няколко нови нива 16%. Екип от млади, надежни и перспективни лидери, които ще бъдат бъдещи директори. Втората история е за очарователната Цвети Георгиева. Цвети Георгиева е един човек, който каквото и да ти разкаже, ще ти бъде приятно, ще ти създаде атмосфера, ще ти повиши настроението, дори нещо да те притеснява, ти няма как да не се усмихнеш на нея. Цвети, интересното при нея е, че тя се регистрира в Oriflame чрез обява във вестника. Тя започва кариерата си като спортист, след това получава травма, отказва се от спорта, бързо се омъжва, има един син. Когато е по майчинство с Минко, тя се регистрира по обява, бързо схваща, при сърце идва възможността да прави бизнес Oriflame и го прави. Цвети има 4 директни директори, които имат и под себе си директори. Така че тя вече е минала още няколко стъпала: директор, главен директор, златен директор, сега е главен златен директор. Прекрасна. Който се е запознал с нея, няма как да не оцени нейната усмивка. И последният диамант, историята, която искам да споделя, това е историята на Мариана Тошева. Мариана Тошева, както видяхте там, е на 2-ро място в Oriflame България лидери. Какво можем да кажем за Мариана? Мариана е една амбициозна ученичка, отличничка и като студентка. Тя е химик по образование, инженер-химик, и разбира се, нейните качества веднага са оценени. Тя започва работа в БАН, а вие знаете, в БАН не е много престижно то е престижно да се работи, но не е заплатен труда. Но така или иначе, там тя намира своя съпруг, омъжва се, има един син, който е в Америка. Миналата година, наскоро, всъщност се омъжи той в Америка, и дъщеря Ана Мария, която тръгна по пътя на майка си и стана директор.
много е амбициозна, няколко пъти и се случва през живота да сменя работи, но това, че стандартната работа и то на ръководни позиции не е оценявана добре по достоинство, няма уважение и благодарност за труда й, тя бързо се разочарова и отново се връща в Oriflame. След това пак и предлага да става изпълнителен директор на няколко фирми и отново се връща в Oriflame. И сега за последно диамантен директор прави за нашата структура много. Прекрасен човек, пожелавам ви да се запознаете с нея. Дети, това е нашата Детелинка. Тя ще се представи. Аз се представям кратко. Казвам се Детелина Дилкова, консултант менеджер съм в Oriflame. През април месец 2014 година моят спонсор е Петче Младенова, нашия директор, който Танчев сподели преди малко за нея. Съвсем случайно съдбата ни срещна, предложи ми да се включа в Oriflame. Аз се включих. От тогава вече 6 години и половина съм в екипа на Петче Младенова. Създаваме свои собствени екипи със свои менеджери, които след това ще се представят и те. Аз да разкажа все пак за себе си малко повече. През 2015 година ставам 16%. Тази година затвърдих нивото 20% менеджер. Минавала съм и продължавам да се обучавам и да минавам различни обучения от фирмата, които Oriflame прави, и единствено само за наш звезден път екипа ни прави с Мариана Тошева различни обучения, като малко по-нататък ще ви споделим обученията, които имаме в момента. Другото, което сподели Танчето, преди 4 години бяхме на това пътуване заедно до Испания. Така че хора могат да ви кажат, че наистина Oriflame сбъдва мечти. Само мечтайте и продължавайте да мечтаете. Танче? Това съм аз. Тук снимката от награждаването за моето 16% ниво. Аз се регистрирах 2015 година. Намерих много качествени хора в екипа си, хора, които са до мен и сега, за което съм им благодарна. Много бързо аз се регистрирах, както казах, за да ползвам с отстъпка добавките на Oriflame, тъй като имам здравословни проблеми, с които не се гордеем. Това са част от живота. На първия си семинар обаче, като отидах, разбрах за бизнес възможността и взех твърдото решение да правя бизнес с Oriflame. След като взех това решение, много бързо, за 2 месеца, аз дигнах 8 и 12% ниво, задържах го така, както изискваше квалификацията, и отидах в Испания, Пунта Умбрия, на брега на Атлантическия океан. Едно прекрасно преживяване, за което, за да ви разказвам, ще трябва малко повече време. Така, от тук нататък продължих, но едни хора влизаха в екипа, едни хора излизаха, влизаха нови, излизаха и така. Хем да стигна 16%, хем малко не ми достигаше, докато не се появи моя прекрасен менеджер в екипа Ели Андонова. Тя е моя състудентка, между другото. И благодаря и за което. С нея сме заедно сега в квалификация за Тунис. До март месец е квалификацията и смятаме да направим всичко възможно, за да отидем в Тунис. Дети, за помощта, ако може. Аз сега ще ви споделя защо да се включите сега и с какво ще получите подкрепа от нас. Хората, които тепърва могат да влязат и ще се присъединят в нашите екипи, ще получат подкрепа и мотивация от нас, успешните лидери, защото ние сме минали по този път и знаем какво трябва да се прави и как да се правят правилните стъпки. Получавате 90-дневна система от подаръци, като зависимост от кампанията, в която се включвате, получавате със сигурност конкретни подаръци. Имаме достъп до затворени наши Facebook групи, в които публикуваме различни видеа
различна информация, която е полезна за самите продукти или за каталога, за всичко, което е свързано с Oriflame. Друга голяма подкрепа са нашите дигитални системи. Танче, върни само малко. Нашите дигитални системи, които Oriflame е създала и ни улеснява да работим много по-лесно и много бързо. Другата система от мотивиращи обучения, точно тук искам да кажа за обученията, които предстоят в нашия екип в Звезден път. Сега на 18 януари започва една лига, летя старт с академия, с която точно помага на нови хора, които са се регистрирали, да ги научи как да работят и как да се затвърдят знанията и уменията и да започнат да развиват свои собствени екипи и да се разрастват. Така че препоръчвам ви, може да се включите все още, имаме време и възможност. Много добра лига. Аз и Танчето сме преминали през нея. Тя ни даде един много добър старт, затвърди ни уменията и знанията, които ние предадохме на нашите хора в екипите. Затова успяваме да се развиваме и да се разрастваме. И не на последно място е опита, който имаме толкова години вече сме в Oriflame. Така че наистина може да ни се доверите напълно и защо да се включите точно сега. Танче? Защо да се включите точно сега? Сега точно по време, както все още сме си хората в къщи, по време на пандемия, все още не са разпуснати мерките. Тук в нашия екип може да получите позитивна подкрепа, да бъдете, как да кажа, оценени, уважавани и да изкарате един допълнителен доход, който със сигурност на всеки един човек е необходим и ще му бъде в полза. Декември месец беше пика, но пък сега януари месец е новото начало на новата година. Всеки си прави една равносметка какво е било през миналата година и започва на чисто новата година. Така че един януари месец е един много подходящ момент точно сега хората да се включат и да започнат да се развиват и да се разрастват с Oriflame. Така че ние ви благодарим за това, че се включихте днес и не чухте това, което искахме да ви споделим. Надяваме се, че това, което чухте и разбрахте, ще ви бъде полезно и интересно. Ако имате някакви въпроси, ние с Танчето сме на среща да ви отговорим с удоволствие. Всичко хубаво и от мен. Благодаря ви, че бяхте с нас.